Четвърта последна серия на 50 метра гръб момчета група Е. Първи коридор Данаил Вълчев Акулите. Втори коридор Валери Станев Астери. Трети коридор Дарен Кирилов Далян. Четвърти коридор Никола Петров София. Да се готвят 50 метра гръб момчета група Д. Първа серия Краслав Георгиев Далян, Николай Сандев Акулите, Илия Стоянов Далян. Давай,